да направим видео като туториал за това как да използваме програмата GeoGebra. GeoGebra се използва най-често за решаването на задачи по геометрия, понеже нейното основно свойство е именно изобразяването на различни геометрични обекти и фигури. GeoGebra има достъпен онлайн вариант, който за неговата употреба няма нужда от инсталирането на каквито и да е помощни програми. GeoGebra също е налична като приложение за мобилни устройства и настолни компютри, като то е достъпно до операционните системи Windows, Linux и macOS. Как се използва GeoGebra? Аз ще използвам онлайн варианта, както може да видите. И какво виждаме на пръв поглед? Виждаме една координатна система с ето тук отгоре най-различни функции, които може да използваме. Нека да кажем, че искаме да направим като за начало най-простото една точка. Цъкаме тук и виждаме колко различни варианти имаме да направим една проста точка. Да кажем, че искаме най-опростеният вариант за просто една точица. Избираме point и където сега цъкнем в координатната система, се появява съответно една точка с най-различни координати. Да кажем, че искаме да направим права или пък съответно отсечка. Ето тук може да видим, че мога да направим права, отсечка, вектор и така нататък. Да кажем, че искаме да направим отсечка. За да направим отсечка, трябва да изберем един от, да кажем, началото на отсечката и так почваме да движим отсечката до там, на където цъкнем и там съответно ще бъде краят на нашата отсечка. Така вече имаме две нови точки и отсечка. Да кажем, че искаме да направим малко по-различна права, която да кажем е успоредна на някоя от нашите. Трябва да изберем една точка като за начало на тази права или точка, която да е от тази права, и да изберем да цъкнем върху права, на която искаме да направим успоредна. Да кажем, че искаме да направим на тази DE, която направихме току-що. И какво става? Построяват ни се една права, успоредна на тази, която бяхме направили до преди малко. Да кажем, че не искаме да правим само точки и прави, искаме да направим цяла фигура, което е следващата функция. Не мога да направим както и правилна фигура, която съответно да е с равни страни и равни ъгли. Може да направим просто една нормална фигура, каквато аз ще направя. За нея трябва да изберем един от върховете на фигурата и да направим абсолютно всичките му страни като отсечки от избраната преди малко функция. Като фигурата ще бъде направена, когато се върнем отново в точката, от която сме започнали да я строим. Ето така. В случая сме направили една хубава фигура с нови точки и съответно вече страни, като фигурата ще бъде отцветена в различен цвят, за да може да се вижда по-лесно. Сега, както може да забележите, тук в ляво има информация за всяко едно от точките, отсечките, фигурите, които съм направил. Като за точките имаме координати и за всичко останало съответно имаме някакви данни. Като от ето тези три точки, които са срещу всяко едно от нещата, които съм направил, можем да цъкнем бутона Delete и по този начин да изтрием точката, ако вече не ни трябва. Съответно можем да изтрием и права или цяла линия, която просто вече не ни е нужна в решаването на една задача или на нещо подобно. Ето така, може да изтрием и цялата ни фигура. Добре, да кажем, че искаме да направим кръг. До следващата функция от тези изброените по-горе. Избираме да кажем просто един кръг, понеже има и още много други варианти, но да кажем не искаме да направим просто кръг. Трябва да изберем точка за него в център и съответно да дръпнем толкова, колкото искаме да е голям нашият кръг. Добре, да речем, че искаме да направим кръг. Кръг се пробва следващата от изброените по-горе функции. Нека да кажем, че искаме да направим просто един нормален кръг, което е първата от множеството различни варианти, които имаме. За да направим кръг, първо трябва да сложим една точка за него в център и да дръпнем до толкова, колкото голям искаме да е нашия кръг. Като където цъкна по обиколката на нашия кръг, там ще е втората точка от цялия кръг. И така, разстоянието между тези две точки е радиусът на нашата окръжност. Тук следващата функция е елипса, като елипсата е доста подобна на кръга. Имаме и опция да направим ъгъл,
като какво ни трябва, за да направим ъгъл. Да кажем, че искаме ъгълът да ни е с една точка, която е от едното бедро, връх на ъгъла и съответно точка от другото бедро, което може да е където си искаме, например. Като тази зелена част, която се появява от ъгъла, е реално самият ъгъл. Може сега да видим колко по-голям мога да става и колко по-малък. Ако сложим точката тук и директно ни изписва в зелено колко е нашият ъгъл. Ето така. Тук можем да слагаме точки, противоположни на някои от нашите точки, които вече сме направили. Да кажем, че искаме да направим точка, противоположна на точката А. Към правим точката, противоположна точка на точката А. Избираме точката и казваме спрямо какво искаме тя да е противоположна. Да кажем, искаме да е противоположна спрямо на ето тази права. И то автоматично ни слага точка, втората точка А, която е противоположна на старата ни точка А. Ето тук може да видите как има още едно поленце, в което има най-различни опции, които можем да зумваме колкото искаме и колкото преценим. Съответно може да зум-аутваме колкото преценим. Или пък може с ето тази опция да изтриеме много по-лесно вместо с тези три точки отдясно на всяко едно от нещата. Може просто да хванем и като гумичка да изтриеме всяко едно от нещата, през които минаваме. Ето така. И виждате, че съответно и горе в ляво те вече са изтрити от нашото поле с данни, което бяхме записали. За да продължим да можем да местим координатната система на където си поискаме, просто се връщаме тук горе на най-горният бутон от цялото поле. Сега, под ето тази мишка, която просто може да е за мърдане, има и още две различни неща, които може да са да направим с някаква фигура, но не от тази опция тук, а чрез писалка. Ето така може да направя някаква фигура, сега ще се опитвам да е правоъгълник и приложението се опитва да разпознае каква е тази фигура и съответно я записва. Ето тук то разпознава това като правоъгълник и го записва тук отстрани като фигура с точки А, Б и С и страни малко А, малко Б и С и Д. Ако искам, мога да се опитаме да направим и кръг или елипса и програмата веднага го разбира като такова. Може да се опитаме да направим и триъгълник. И това е супер полезно при решаването на някои задачи, при които искаме да направим някаква такава фигура и става доста по-бързо. Но да кажем, че искаме да ги изтрием, взимаме отново тази гумичка и ги трием по начина, по който показах преди малко. Но така ето тези точки, които са върхове на фигурите не са изтрити все още. Трябва да цъкнем ето тук, за да ги доизтрием. Сега има и още една опция, която е направо като химикалка и може да пишем нещо. То бива зачитано не като фигура или точка, а като цяло да кажем дума или писане. Сега може да видите, че тези всичките букви, които написах, са свързани към първото нещо, строк 1. Ако искаме да направим още нещо, то се записва вече като нов строк, но ако се забавя прекалено много при писането на буквите, ги записва в различни строкове, понеже той има даден интервал, през който трябва да съм написал следващата буква, за да бъде записана като една дума цяла. Нека да ги изтрием тези думи. И да направим, да кажем, една елипса. Като как се прави елипса? За да направим една елипса, първо трябва да изберем две точки и от тях вече може да направим окръжност, която е малко по-различна от кръг, както виждате. И съответно трябва да сложим една точка по краището на тази елипса, за да бъде завършена тя. Но ето тук вляво може да видите как са записани всичките работи за тази елипса. Като ето този бутон можем отново да изтрием каквото не ни трябва. Ето така. Сега, ето тук има тези три чертички, които отварят едно доста по-голямо меню, което можем да си запазваме файла, да го споделяме, да го принтираме и така нататък. Можем да използваме най-различни
инструменти, по които да създаваме нови помощни полета, които ни трябва, да създаваме нови команди и така. Можем и да цъкнем ето това поле Help и Feedback, чрез което можем да искаме помощ от самото приложение и да търсим неща, които не знаем как се правят. Като ето тук отдолу има едно малко поле, което може да излиза и да се показва, като в него можем да избираме цветовете на различните ни фигури, които сме избрали, или точки и така нататък. Когато цъкнем този плюс, се появява още едно малко по-голямо вече поле с цветове, което може да се избере малко по-различен и повече видове цвят. И тук можем да изберем съответно дали нашата фигура или съответно права да бъде накъсана леко, накъсана много и така нататък. Ето по този начин може да видите как изглежда новата фигура. Общо взето това мисля, че са най-основните неща за използването на програмата GeoGebra. Като има още много функции в самата програма, но те са вече по-специализирани и може би за по-високо ниво. Като за начало мисля, че това са най-основните неща, които трябва да знаете за програмата GeoGebra и за нейното използване.